Той идва да провокира. Той идва да чуе гласът на Петрич. Готови ли сте? Гласът на Петрич. Да си върнем отнетото. Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предаването Гласът на Петрич, публицистичното предаване на телевизия БАЦ. Аз съм Радостин Любенов. Тази вечер, уважаеми зрители, ще засегнем две теми. Едната е свързана с предстоящото отбелязване на годишнината от смъртта на баба Ванга в Рупите. Повода е за това и да покана тази вечер легендарната треньорка по художествена гимнастика Нешка Робева. С нея си говорим за баба Ванга, за пророческите феномен баба Ванга и, разбира се, за спорта като цяло и нейните успехи в художествена гимнастика, но за всичко това малко по-късно в предаването. Във втората част на предаването ще засегнем селските неволи в Петрич. Гост на предаването ще бъде кмета на Старчево Георги Кузманов. Но за всичко това малко по-късно в предаването. Сега по традиция започваме с прегледа на печата. Тези дни регионалната преса отбелязва предизборните битки, които се очертават тази есен, с заглавие: повечето партии в Петрич без кандидати за кмет, но с листа за общински съветници. Колегите в регионалната преса отбелязват следното, че за първи път на тези избори няма да има толкова много кандидати за общински кмет. Преди години техният брой достигаше до 7-8 кандидати. Сега се очаква да бъдат не повече от 4. Само две партии издигнаха официално своите кандидати, тази на ГЕРБ и на АБВ. БСП, за съжаление, продължава да изпитва неистови мъки в търсене на свой кандидат. Последната информация от червения лидер Димитър Капитанов е, че тази своя кандидатурата на местната структура на БСП ще бъде обявена на 29 август. Уважаеми зрители, припомням, че лидерът на местната структура на БСП Димитър Капитанов в ефира на телевизия БАЦ преди около месец заяви, че кандидатурата ще бъде ясна около средата или най-късно до края на юли. Сега разбирам от пресата тук във вестник Струма, че няма да стане известен кандидат поне до края на август. Очевидно на тези избори БСП Петрич ще играе по-скоро поддържаща роля. Едно срамно положение за една партия, която се афишира като основна опозиционна сила в този град. Толкова с тази любопитна новина. Друга новина, която заслужава внимание, от вчера скандалите в Варна, Общинския съвет във Варна. От вчера се вихри този скандал. Днес има още по-скандални измерения. Предполагам, че сте гледали в новините тази вечер. По-любопитно е коментара на колегите във вестник Труд. Общинарите са свикнали с скандали, това, което за мен е необичайно. Какъв е коментара на колегите? Това далеч не е най-тежкият момент от съществуването на Варненски общински съвет. Протестите от февруари 2013 година, които доведоха до свалянето от власт на кмета Кирил Йорданов, бяха насочени и срещу местния парламент с искане за незабавното му разпускане. Политиците тогава взеха доста насериозно настояването на протестиращите граждани, но успяха да отклонят напрежението от себе си с обещания за прозрачност, промениха дори правилника си и дадоха повече възможности на гражданското общество да участва в вземането на решение. Безспорно най-недолюбваната фигура сред съветниците във Варна е Янко Станев, който получава негативно отношение от почти всички групи, протестирали пред съвета през годините. Той влезе в настоящия мандат като лидер на ДПС, откъдето бе изключен, а към момента е шеф, забележете, уважаеми зрители, на местната структура на СДС. Не ДПС, не РДС, но такива са реалностите по нашите ширини. На частичните местни избори той бе арестуван за купуване на гласове, но в последствие бе освободен без да му бъдат повдигнати обвинения. Явно практиката да се купуват гласове продължава. Любопитно, уважаеми зрители, новината от вчера, когато реформаторите се изцепиха, като предложиха за купуване на гласове да бъдат наказвани с 20 години, тези, които купуват гласове, да бъдат наказвани с 20 години затвор. Очевидно тази практика трябва да започне прилагането на този закон от реформаторския блок, поне това, което излиза от публикации в пресата.
Толкова с днешната преса, повече не си заслужава внимание. Другото, което искам да обърна внимание в края на прегледа на печата, уважаеми зрители, тази сутрин беше отбелязана във всички новинарски агенции годишнина. Не особено приятна. Днес Япония отбелязва 70 години от атомната бомбардировка над Хирошима. В ранното утро на 6 август 1945 година американският бомбардировач Б-29 хвърля над японския град Хирошима атомната бомба Little Boy. Три дни по-късно е хвърлена втора атомна бомба, с която е разрушен Нагасаки. Броят на жертвите от тази единствена употреба на ядрено оръжие в света се изчислява между 90 и 170 хиляди души в Хирошима и близо 80 хиляди души в Нагасаки. Както и се очаквало, това поставя края на Втората световна война, но цената е твърде висока. 90% от Хирошима и Нагасаки са изравнени с земята, а 98 на 100 от жителите на двете селища загиват непосредствено след бомбардировките или по-късно вследствие на причинените щети от тях. Повода да ви прочета, това не е само годишнината, но и в едно от следващите издания, уважаеми зрители, съм поканил един от знаковите историци на България, с които ще засегнем темата за Първата и за Втората световна война и за последствията и нещо повече, дали човечеството си е направило поуки от тези войни, още повече, че сме свидетели на това, че през последните години властват диктаторски режими в Азия, в Африка и в Латинска Америка. Очевидно, човечеството не си е направило изводите от тези войни, но за всичко това ще говорим в едно от следващите издания на Гласът на Петрич. Толкова по тази тема. Сега ще си говорим с легендарната треньорка по художествена гимнастика Нешка Робева. Но преди това ще помоля колегите да имат готовност да покажат анкета с петричани за това какво мислят петричани за Баба Ванга. Какви са спомените от нея? Вижте следващото видео, уважаеми зрители. Уважаеми зрители, намирам се пред къща музей на Баба Ванга в Петрич. Днес ще си говорим за Баба Ванга, какво наследство остава на петричани. Ще направя анкета тук около пазара на Петрич, затова петричани с какво ще запомнат Баба Ванга, така че гледайте ни, интересно ще. Кажете ми, тук се намирам пред къща музей на Баба Ванга, с какво ще запомните Баба Ванга? Мисля, аз съм от по-малка, нали? В смисъл не съм я виждала на живо, но съм чувала за нея, гледала, чела. Това, че е една от най-добрите пророчици. Кажете ми, говорим за Баба Ванга, с какво ще запомните Баба Ванга? С хубави неща. Петричани какво мислят за нея? Предполагам всички, че хубаво мислят. Феномен. Вие имате ли щастие да се срещате с нея? И с какво впечатление остана? Всичко, което трябваше, ни каза. Когато беше за свекър ми, на Сочине, къде е болестта, всичко. Познаваш? Да. А кажете ми, как приемате тук петричани негативните неща, които се говорят за Баба Ванга? Не се обръщам внимание. Кажете ми за една минута за Баба Ванга, с какво ще я запомните? Мене ли ще питате за Баба Ванга? А кой да питам? Младите хора Един хубав човек, с който винаги сме се уважавали и помагало на хората. Какво да ви кажа повече? Тя беше знаков човек за Петрич. Има ли сте късмета да я видите Баба Ванга? Даже сме приказвали много често двете заедно. Да. И с какви чувства ходихте при нея? С най-добри чувства. Говорихме си по различни въпроси и винаги имахме консенсус. Помагала е на хората, когато съм отивала за некой да потърси помощ, отзовавала се. Каква е истината за нея? Вие сте имали възможността да говорите, късмета да говорите с нея? Каква е истината? Много се преекспонира името на Леле Ванга. Тя беше един обикновен земен човек, който имаше добра душа и помагаше на хората. Какво да ви кажа повече? Благодаря ви. С какво ще запомните Баба Ванга? С големия дух, с това, че най-голямата светица се призната в целия свят. С всичко хубаво. Има ли сте късмета да я видите на живи? Да. И какво? Много съм доволна. Познала ми е това, за което съм отишла.
Как приемате грозните приказки по нея адрес? Не ги приемам. Не ги приемам. Просто това са хули. Не е честно да се хули един светец. Тя е светец. За вас тя е светица. Да. За мен тя е светица. С две думи, с какво ще запомните баба Ванга? Само с хубави неща. Била съм при нея, може би преди колко? Повече от 20 години. Имали сте шанса да я видите наживо? Наживо, да. И това, което ми каза, беше вярно. Излезе. Доста хора имаше, много хора имаше всъщност там. Всички бяха много доволни. Във влака, когато се връщах, в купето коментирахме и всички бяха просто, не знам, удивени, може би, от нейните способности. Как гледат петричани на феномена баба Ванга според вас? Уважаваха я много, обичаха я, много я обичаха. Гледате ли телевизия, баба? Гледаме, да. Какво ви харесва в телевизията? Всичко. Всичко, добре. Кажете ми. Сега се разнообразява с нови предавания и това навлиза повече в житието и битието на хората и нека си в града да има изтъкнати хора, които да ги виждаме по-често, които милеят за нашия град, искат нещо да направят за нашия град и просто хората да се насочваме към добрите хора. Днешната тема посвещаваме на баба Ванга. Да. Кажете ми, вие с какво ще запомните баба Ванга? Баба Ванга с какво? Само с добро. Тя много е дала за нашия град, за да се прочуе. Никой друг не го е прочул така, освен с баба Ванга. С една дума, петричани харесват и обичат баба Ванга. И разбира се, тя си остава. Уважаеми зрители, това е гласът на Петрич, аз съм Радостин Любенов. Казвам добър вечер на легендарната треньорка госпожа Нешка Робева. За мен е изключителен чест да ми гостувате в това предаване и страхотен жест към петричани. Не, защо? Аз ви благодаря, че ме поканихте. Да ви питам, вие това предполагам, че за първи път сте в тази телевизия гост? Да, в телевизията да, в града не. В града често съм идвала и за първи път дойдох точно при Леле Ванга. Добре, преди да подхванем по същество темите и за това, което съм ви поканил, бих искал от името на ръководството на телевизията и от малкия сплотен трудов колектив на телевизия БАЦ да ви подаря този букет с благодарност за това, че ни гостувахте от София. Прекрасна идея. За това, че директно от София биете път, за да ни гостувате в телевизия БАЦ. Пак казвам, изключителен жест към медията и към петричани. Да започнем от тук, госпожо Робева. Ние ще засегнем и темите за спорта, за успехите в художествена гимнастика и на каква цена с всичко това. Но първо да отбележим баба Ванга, годишнината става сега на 8 август. С какъв е спомен ви първата ви среща с баба Ванга? Какво ви провокира да отидете и да се видите с тази пророчица? Кое ви накара? Това беше в 73-та година. 73-та година, някъде края на зимата, пролетта, моята треньорка Жулиета Шишманова, лека и пръст, ни доведе тук с Красимира Филипова. И то точно в Петрич беше първата среща. Сега в този дом, който е музей, абсолютно всичко си спомням. Спомням се как влязохме така в един приземен етаж, как кюмбето грееше и аз се свих въгъла, защото бях ужасно притеснена. Как Леле Ванга влезе. Как след това влезе един човек, на който тя говореше, предстоеше му операция от тумор. Тумор имаше в мозъка и тя каза: не се притеснявай, ти няма да умреш от главата си, нали? А когато той си отиде, тя каза: о, горкия, никой не може да му помогне. Това съм запомнила, че тя спестяваше на хората така неприятните вести, в много случаи ги спестяваше и ги жалеше. Добре, какво е усещането? Аз имам някаква цяла мистика около нея, пророчетата баба Ванга. Аз помня сега, ако имах късмета и честа да отида, бих отишъл с страхопочитание към такъв тип жена. Вие какво чувствахте тогава? Абсолютно същото, което и вие бихте чувствали. Пред Леле Ванга някакси
човек не може да застане с цялото си самочувствие, който и да е той, каквото и да е неговото отношение към Леля Ванга. Тя просто респектираше. Аз, когато отивах при нея, се чувствах като ученичка. Като ученичка, която е сгрешила, която знае, че отсреща човека всичко вижда и всичко знае. И винаги, когато съм се тръгвала, така съм и благодаряла мислено, че ме е щадяла. Не ме е хокала прекалено. Не, тя никога не ме нахока, но аз заслужавах. А как така през годините станахте толкова близки? Това е така... Не зная. Мисля, че има неща, които ние не можем. Ето, тя можеше да предскаже. Ние не можем да предвидим. И затова сега, когато вече наближавам 70-те, ми е много странно самочувствието на хората. Те живеят като че ли са вечни. Те се държат така, като че ли от тях зависят нещата. Този, който се е докоснал до Леля Ванга, този, който е повярвал, а то не можеш да не повярваш, защото наистина всичко, което тя предсказваше, се случваше. Освен ако не искаше да го предскаже, както беше с този човек, нали? Освен ако те пощади за някои неща. И затова се очудвам на хората. Хубаво, ето петричани, те уважават, те са вярвали на Леля Ванга. Леля Ванга наистина много направи за Петрич така. Но когато дойде време да се вслушаме в нейните съвети, да се преклоним пред нейния морал, да го приемем като свой морал. Ние сме толкова временни на тази земя. Ние не сме господарите на Вселената. Колкото и да си го самовнушаваме, колкото и да си бием в гърдите, каквото и да си говорим, при наличието на Леля Ванга човек разбира, че има неща, които са извън него. Такава беше нашата връзка. А вие как си обяснявате тази дарба нейна да пророкува? И пророческа дарба? Не си обяснявам. Тя е пратеник. Аз съм вярващ човек и още в първия момент, в който съм се срещнала с Леля Ванга, това беше, както ви казах, 73-та година, а следващия път се видях с нея 84-та. Чак след 11 години. Да, но още първия път тя разказа толкова неща. Тя просто, аз имам чувство, че в тази първа среща тя си беше поставила за задача да ни убеди в своята пророческа сила. Тя разказа цялото световно първенство. Цялото световно първенство с неговия развой. Да. Ваши лични неща не сте засягали, основно спорта. В действителност тя засегна. Така спомням си, че тя каза, тук виждам гроб, и аз си стръпнах и казва, кой тук е умрял? И в това време Краси Филипова каза ми, на мен баба ми, нали? Но тя сочеше мен. И казва на мен баба ми, тя каза, да, добре. И аз се прибирам в къщи и разбирам, че Леля ми е починала. Добре, аз като се рових по темата за предаването, много известни актьори, спортисти, политици са казвали, че не са ходили при баба Ванга от страх да не разберат бъдещето си. Тя веднъж ми предложи, за мен това е очудващо и сега се очудвам на това предложение, защото първо аз никога не съм я питала за бъдещето си, но винаги имах въпроси към нея от странични хора. Хората по някакъв начин разбираха, че се познаваме и когато тръгвах насам или преди да тръгна, те ми се обаждаха преди всичко за здравословни проблеми. И аз съм я питала само за здравето на хората. Дали за дете, дали за човека. Когато ти кажат, моля, попитай Леля Ванга, ти не можеш да не го изпълниш това. И тя никога не ми е отказала нали, да ми каже. Да, тя е платена висока цена за това, че се отдава да продължа, понеже въпрос ви беше такъв, нали, в един момент тя ми каза, Нешка, ако искаш да разбереш бъдещето си, ела на 7 януари.
мисля, че беше 91 или 2 година. Аз съм любопитен човек, но дори да знам в подробности бъдещето си, това не би променило действията ми. Това е много странно, нали? Аз не е поредната световна титла. Не съм питала никога. Просто единственото, което съм казвала на Леля Ванга, аз имах нужда от нейната морална подкрепа. Казвах така: ти знаеш, ти най-добре знаеш колко много сме работили. Ти знаеш, че не сме излъгали нито за една минута. Ти знаеш, нали, колко много даваме, за да се подготвим. Кажи ми още какво можем да направим. И тя понякога ми казваше: уши такива трика на децата. И до това сте стигнали. Да, знаеш ли, казва, първо тя казваше: децата не трябва да носят черно. Обличайте децата в трика с цвета на небето, с цвета на... по-позитивен цвета. Да, по-такива нежни, и даже на мен ми е казвала, например, когато пътуваш, обличай се в сиво. Странно. Доста неща, знаци ми е давала. Или аз винаги съм вярвала, че няма неодушевени предмети в природата. Бях състезателка и безкрайно обичах обръча си. Един дървен обръч, който беше накъдрил носа и ръцете, и спукани вени. И това едва. И точно преди световното първенство във Варна обръча падна и се счупи. Вярвайте, плакала съм като че някаква ужасна загуба. Да. И то така вече, така се наплаках преди световното, че явно ми е било необходимо, но Леля Ванга казваше: ето, когато излизат момичетата, нали, да кажем ансамбъла, ето с този уред да излязат. Той е силен. И затова аз никога не разрешавам на състезателките да ритат уредите си, да се отнасят с пренебрежение към тях. Да, защото аз казвам: разбери, ти сега го хвърляш, утре той ще си отмъсти и ще ти избяга от ръцете. Ти няма да го хвърляш, ти ще искаш да го хванеш, обаче той няма да дойде. Аз съм виждала как, вярвате ли, виждала съм на едно световно първенство как уреда на Лилия Игнатова излиза извън терена и в следващия момент имам чувството, че някаква сила го върна в ръката й. Просто, или пък, например, как изпуснах, тя това ми каза: поработи малко с тия бутилки. Тя не познаваше бухалките тогава. Какви са тия бутилки, какви са тия гевреци? И ние казвам: това са обръчи, това са бухалки. Тя ми: поработете малко повече. И двете изпуснахме на едно и също място. Да, аз съм си мислил през годините, баба Ванга ня ли натоварваше, за мен е баба Ванга, ня ли натоварваше драмите житейски на хората? Как няма да я натоварва? Толкова години тя е баба на хората. Това беше нейното предназначение, нейната мисия. Аз съм я чувала, когато казва: ей, Господи, защо точно мен избра? Нали, защо точно мен избра? И имаше един случай, аз често го разказвам, когато ме накара да се засрамя, защото наистина имаше моменти, в които ми стъжняваха живота. И аз така един път едва ли не проплаках пред нея и викам: добре, Леля Ванга, кажи ми защо, кажи, толкова ми е тежко, нали, не мога повече, тежко ми. И тя мълчи и ме слуша и казва ми: добре, хайде да се сменим. И ти разбираш, че горе-долу, нали, като приказката болен здрав носи, ти си застанал и се оплакваш пред жената, която носи такъв товар да приема човешкото нещастие, да дава утеха. Ще ми припомня нещо, което вие сте казали в ефира на Нова телевизия, в предаването на Милен Цветков. Там казвате следното: Леля Ванга ми каза, че ще бъда треньор 25 години. Да. Точно от 25-та година ме уволних. Да. Тъжна работа. Подадох си оставката, пък... И тук е познала баба Ванга. Знаете ли, най-интересното, което е, че аз бях забравила това предсказание. Бях го забравила.
И правих всичко възможно да продължа да работя. Не като старши треньор на националния отбор. Аз просто молих моите момичета да ме оставят да работя с децата. Да работя като обикновен треньор. Нека те да извеждат, те да правят своите. Но аз толкова много знаех и можех. Не, не, не и не. И едва май месец, когато така дойде едно момче и ми предложи да правя шоу, нали? И когато започнах вече да работя и когато тръгнаха нещата, изведнъж изплува в съзнанието ми това предсказание. Едва тогава се сетих, иначе аз направих всичко възможно и след това няколко пъти съм се опитвала, попадала съм на изключителни деца, опитвала съм се да излъжа съдбата, да кажа аз не съм треньор, аз само ще помагам. Не искам нищо, но просто ще помагам. И свършваш до задънена улица. До тогава, докато не разбрах, че за мен този път е извървян. Тоест, ти вървиш по един път, ти прокарваш партина. На тебе ти е трудно, дето се казва с зъби и ногти вървиш нагоре това. И когато вече усетиш нещата, когато разбереш как може да вървиш много по-леко, когато вече знаеш толкова много, като че ли съдбата казва, не, ще се разглезиш, сега тръгвай от тук. Нали? И тогава тръгнах с този спектакъл. Ето сега правим 15 години сценична дейност и Леля Ванга не ми е казала колко години ще правя спектакъла, но аз смятам, че имам същите усещания, както преди да приключа с тренерската си дейност и смятам, че това ще бъде последната година, в която ще отбележим 15 годишнината и аз ще се оттегля. Да. Тук няма кой да ви уволнява. Тук аз сама се уволнявам, защото вие не можете да си представите тази група млади хора, 15 години. Тя се е движила в един диапазон между 20 и 40 човека. Аз трябва да осигуря едно нормално съществуване на тези млади хора. Аз трябва в една България, където по международна статистика се доказва, че младите ни хора били най-мързеливи в Европа, което ужасно ме обижда и натъжава, аз трябва да изтръгна от тези млади хора качество. Тя, за да ви кажа, аз пък ви се чуда, след 20-30 години треньорска, преди това като състезателка, толкова години сте отдадени на спорта, нерви, тренировки, състезания. Нерви, тренировки, състезания. Това ще ви запомня аз. И въпреки това вие намерихте сили, след това 15 години занимавате с спектакли. 15 години така се извъртяха. Шапка ви свалям, госпожо Родева. Обаче сега съм подготвила едно видео, ще помоля колегите да имат готовност да го излъчат. Това е последното интервю на Баба Ванга за колегите от Българската национална телевизия. Изключително откровено интервю и много силни думи за вас, Леля Ванга, но дава негативни оценки за хората. Като цяло ще помоля колегите да го пуснат това видео. Рода егоист, рода краде, лъже, теба, убива, има едни лъжат, уж вера в Бога, лъже. Аз казвам, има един отгоре. Он гледа, Господ гледа. Той идва да провокира. Той идва да чуе гласът на Петрич. Готови ли сте? Гласът на Петрич. Да си върнем отнетото. Така, уважаеми зрители, това е гласът на Петрич. Аз съм Радостин Любенов. Гост ми е тази вечер легендарната треньорка Нешка Робова. Госпожо Робова, това е последното интервю на Леля Ванга за колегите от Българската национална телевизия. От това интервю аз останах впечатление, че тя се отива от този свят изключително с огромно огорчение. Така беше. Така беше и аз си спомням последната среща с нея. Бяхме с Александър Лилов, лека му пръст.
когато тя много обичаше и съжаляваше, че той не застана начело на България и със Светлин Русев. И тя обичаше да се среща с нас. Казваше: идвайте, Бенешка, идвайте да си поговорим. Въпросът е, че аз се срамувах и притеснявах от хората, които отиваха с болка и сигурно са си мислили: тя идва да пита как ще станат шампиони. И рядко ходех, но тогава, на тази последна наша среща, тя каза: ох, милите ми приятели, на кого ви оставям? Беше много тъжно. Много тъжно, защото лично аз чувствам нейната липса. Вярвайте ми, когато имало е случай, когато съм се чувствала ужасно, до такава степен, че не мога да дишам, и тогава казвам на някой от колегите, или на пианиста, или на някой, казвам: тръгваме, или на някоя моя колежка, защото аз заспивам на кормилото нали, те караха. Отиваме при Леля Ванга. Питах я винаги, аз не съм си разрешила нито веднъж да дойда при Леля Ванга, без да я попитам. Тя вика: идвай. И само когато се докосна до нея, аз просто така хващах ръката и я допирах до челото си. Даже мислех, че не съм достойна да целувам ръката й. И вече след няколко така приказки, няколко думи да ми каже, и като че ли цялата умора така се нали, стоварваше от гърба ми. И си спомням, така често идвах тук с една жена, чиято майка тя наричаше своя духовна сестра Лили Владинова от Враца, и Леля Цеца. И аз, когато идвах с Лили, тя веднага караше Лили да започва да чисти. И Лили чистеше около къщата, защото се знае, нали, и ролята на метлата в нашите народни вярвания, тя прогонва. Така и тя, понякога Лили отиваше и казва на Леля Ванга: кръстница, Нешка те чака. И тя вика: остави я, нали, остави я да си поспи, остави я да си почине. Аз винаги заспивах отвънка в колата, докато тя свършеше с хората и ме извикаш. За да приключим с темата Ванга, защото искам да засегнем и друга тема за спорта, където вие сте донесли много радост и успехи в този спорт и на тази страна. С какво ще запомните баба Ванга? Аз през тези 15 години нито за минута не съм имала усещането, че нея няма. Вярвате ли, че дори сега, когато тръгвам към Рупите или към Петрич, казвам: отивам при Леля Ванга? Между другото, аз преди 2 или 3 седмици, когато ви търсих да ви покана в предаването, се замислих, като дойдете в това предаване, аз бях сигурен, че ще дойдете, защото вие сте спортист, а спортисти държат на думата. Търсих символи на града в Петрич, символи са свързани с баба Ванга, с Рупите, с планината Беласица. Ако щеш, дори една туристическа книжка за града, не можах да намеря. В този град няма нищо, някакъв туристически продукт, който по някакъв начин да занеса в София. Повечето зрители знаят, че аз съм журналист от София и исках да занеса нещо в къщи, на близките си, и сега да ви изненадам, няма туристически подаръци и продукти в този град. Както и да е, това е малко лирическо отклонение. Искам да припомня на уважаемите зрители, по-възрастното поколение знаят за успехите на госпожа Робева, но аз за всеки случай ще припомня много важни факти, които са отразени в книгата "Рекордите на Гинес". През 1987 година Бианка Панова печели всички златни медали и всичките оценки са с кръгла 10. Това е най-високата оценка в художествената гимнастика, уважаеми зрители, което е уникален случай в историята на световната гимнастика. Така ли е, госпожо Робева? Правилно ли цитирам? Така е, що не знам. Мария Петрова, друга ваша възпитаничка, е неизменно първа на 3 поредни световни първенства. Аликанте 93-та година, Париж 94-та и Виена 95-та година. Друго, което е за отбелязване, за почти 25 години треньорска работа, вашите възпитанички завоюват 294 медала,
7 абсолютни световни шампионки, 10 европейски титли и 2 вице-олимпийски титли. Това е нещо, което едва ли някога ще бъде задминато като успехи. Каква е цената обаче на всички тези успехи, госпожо Робева, така като направите една равносметка през годините? Заслужаваше ли се това усилие? Връщам назад, не правя оценки. Аз просто съм благодарна на съдбата, че ми даде хора, с които мога да работя. Имах изключителен екип, имах изключителни колеги. Ние наистина бяхме екип. Аз ги виждам как сега на дребничко се карат, дърпат се. Тая състезателка била моя, пък она е твоя, пък другата на нея. Тоест една разбита команда. Аз имах огромното щастие да имам екип. И още по-голямото щастие да работя във време, когато българските деца водеха класации, нали, като едни от най-интелигентните деца в Европа и в света, нали, като едни от най-талантливите, а не като най-мързеливите. Тоест, през нашия екип, през нашата зала, покрай мен и с мен израснаха и работиха безкрайно много деца. Много от тях осъзнават и са благодарни за това, което са научили, защото какво в действителност исках аз да им дам и какво им дадох. Това е самочувствието, че ако вложиш, ако дадеш всичко от себе си и това, което смяташ, че е непостижимо, ще постигнеш. Стига да не се откажеш. Това прави и с сегашните ми танцори. Да ги науча, да ги обуча, да разберат, че те могат, да им дам възможност да разкрият таланта си. Така че да правя сметки на дребно, ама видите ли какво сме можели да получим, пък съм можела да бъда милионер, пък и милиардер, пък и глупости. Това са такива измерения, които са твърде земни. Аз мисля, че на България и беше даден този шанс от силите. И сега аз не зная, има интересни неща. Покрай Леля Ванга, покрай контактите с нея можеш много да разсъждаваш. Аз знам, че в тази зала, в която съм работила и продължавам да работя, има нещо, което помага. Има нещо, което и прави живота ти ужасно труден, но помага. И затова казвам, там където е текло, така казва народа, там където е текло, пак ще тече. Убедена съм и това, което искам да направя в последните си години, ако е рекал Бог, нали, то е, ако мога поне отчасти да върна школата, която ние имахме. Ние бяхме голямото богатство, което имахме. Това беше основата, поставена от Джулиета Шишманова, моята треньорка, една изключителна жена и доразвита от нашия екип. Тази школа беше унищожена. Но сега в залата, колкото и да е трудно, а то е много трудно, защото нашата държава нехае за младите си хора. Аз това ще да ви питам в днешно време. Спорта, имам чувство, че има тотална деградация на спорта в България. Спорта не може да деградират хората около него, които в повечето случаи гледат как да се облагодетелстват около спорта, как да се обогатят, не духовно, материално. Защото това вина имат и спортистите. Защото повечето федерации се оглавяват от бивши спортисти. Вижте, няма нищо лошо. Аз винаги съм мисля, че децата, с които съм работила, са научили много. И затова няма да спра да се изумявам, когато виждам, че някои от тях механично са приемали и изпълнявали това, което съм искала от тях, и една много малка част от тях са осмислени нещата.
Ето в момента на Герена има такъв екип от млади хора, бивши мои състезателки, и когато аз усещам, ето една Криси Шакерова, нали, тя самата имаше възможност да бъде олимпийски шампион. Тя каза, баща ми ме би един път, когато напуснах залата точно преди Олимпиадата. Викам, правилно те е бил, повече тя ще те бие. Но тя се върна и когато я усещам как работи, когато виждам как се притеснява, когато виждам как слуша, както и другите момичета в залата, които сега работят, аз не мога да не се радвам и отново да имам надеждата, че ето точно тези момичета може би ще продължат пътя, ще върнат школата, ще върнат това, което на България, дет се казва, съдбата е отредила. Задава ли се новата Нешка Робева или си остане химерата? Както за Паланковци, се надяваме на нова американска. Добре, аз никога до този момент не съм представала да съществувам и точно моите момичета направиха абсолютно невъзможно това да тренирам, което и да е дете. Тоест, защо го казвам това? Защото една Нешка Робева шампиони не прави. Аз пак искам да кажа, без никаква полза. Имах изключителен екип. Имах изключителни колеги. Има хора, които вярваха и бяха приели нашата работа за своя кауза. Отдадени на спорта. Добре, сега няма ли го толкова колкото бях аз отдадена, толкова бяха и те. Добре, сега такова поколение ново не се ли вижда? Може би. Светлина в тунела няма ли? Може би. Почти съм убедена, че ще ги има, защото знаете ли, спорт е интересно занятие. Спорт е нещо, което ако ти е дадено да го правиш, ти не можеш без него. Ако ти не го правиш, просто полудяваш. Искам за финал на този разговор да ви питам, какво ви говори песента на Сантана "Самба Пати"? Аз безкрайно обичам Сантана, но ми кажете, сега преведете ми. Да, ще ви преведа. Чел съм ваше интервю, старо интервю, в което казвате, че сте били в Куба и за първи път сте чули това парче и сте се влюбили. Аз мога да... То ми звучи в главата, но не мога да повторя думите. Вярвайте. Това вярно? Да. И беше наистина нещо изключително, защото бяхме на покрива на Хавана Либре. Отвори се покрива и наистина едни огромни звезди и тези изпълнители, които точно свиреха това парче на Сантана, което е страхотно. За съжаление нямаме време, за да го пуснем. За финал, каква е рецептата за български спорт, госпожо Робева? Това е клиширан въпрос, но болна тема на тази държава е спорта. Не мога да давам клиширани отговори. Едно нещо искам да кажа, че спорта е бъдеще, спорта е здраве, спорта е безкрайна необходимост в този момент за младите хора. Той ги организира, той ги дисциплинира, той им дава тази енергия, която те губят пред компютрите. Дадено повечето млади хора напускат тази страна. Защото старите ги гонят с всичка сила. Не са виновни младите хора. Ето това е, което казваше Леле Ванга. Казваше, децата не са виновни. Виновни са възрастните. Ние гоним децата си. Ние и тези алчни и за съжаление не до там интелигентни наши политици. Леле Ванга, нали чухте какво каза? Има един отгоре, който гледа. В това съм абсолютно убедена. От много години наблюдавам нещата. Просто ги наблюдавам. Не се опитвам само да ги наблюдавам, понякога се опитвам да ги променя. Не става, но виждам какво става с някои, които си мислеха, че като са се натъпкали, нали, с пари и с самочувствие, са хванали Бога за расото. Добре, госпожо Робева, за съжаление предаването ни е ограничено. Сигурен съм, че с вас цели предавания може да изкараме. Благодаря ви за това гостуване. Това е изключително жест към нашата медия и към петричани. Се надявам и друг път да се виждаме. За съжаление предаването е ограничено. Сега, уважаеми зрители,
Следва една музикална пауза. Коза се е една хубава италианска песен, с която поздравявам госпожа Робева и вас, уважаеми зрители. Sweet Autoradio. A volte sai, non so perché mi trovo a chiedermi cosa sarà questa paura che ho di perderti. Che cosa c'è dentro di te che ti fa unico e mi fa innamorare di te. Mi piaci sempre, passo giorni stuzzicandoti con frasi come sto invecchiando sopportandoti. E forse proprio il tuo carattere impossibile che mi fa innamorare di te. Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Sei qualcosa di più, senza te io che cosa farei? Cosa sei quando dici di sì? Ogni istante anche adesso così. Cosa sei, non lo sai neanche tu cosa sei. Mi piaci quando sei indecisa tra due abiti, mi chiedi quale, ma sai già che cosa metterti. È questo modo un po' infantile di non crescere che mi fa innamorare di te. Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Sei qualcosa di più, senza te io che cosa farei? Cosa sei quando dici di sì? Ogni istante anche adesso così. Cosa sei, non lo sai neanche tu cosa sei. Cosa sei? Se tu sapessi come sei quando ti incavoli e mi ricordi cosa perderei nel perderti. E poi ti scioglie all'improvviso con due coccole e mi fa innamorare di te. Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Cosa sei, cosa sei, cosa sei? Sei qualcosa di più, senza te io che cosa farei? Cosa sei quando dici di sì? Ogni istante anche adesso così. Cosa sei, non lo sai neanche tu cosa sei. Това е гласът на Петрич. Аз съм Радостин Любанов. Във втората част на преданието гост ми е кмета на Сталчо, господин Кузманов. Добър вечер, благодаря ви за това участие. Повода да ви покана, господин Кузманов, е референдума, който вие се опитвате да организирате, но доколкото разбрах новината от преди 2 седмици, че в крайна сметка не сте намерили подкрепа от общината в Петрич. Така ли, кмета не е одобрил този ваш референдум? Първо, добър вечер на вас, добър вечер и на зрителите на кабелна телевизия 20. Да, значи това нещо, което го казвате, има голяма доза истина, тъй като кмета на общината, чрез своите юристи, внесоха предложение в Общинския съвет, т.е. въпросът, който е зададен, е незаконосъобразен и поради тази причина те направиха предложение пред Общинския съвет, че референдум не трябва да има. Нека да обясним на нашите зрители повода за този референдум, който искате да организирате.
Значи поводът е сега свързан с едно лице на име Любен Николов, който от няколко години деребейства буквалния смисъл на думата в землището на село Старчево и изземва всички и общински, и частни пасища и мери. Как така ги изземва? Е така, просто ги изземва. Загражда ли ги? Не ги загражда, но просто оттам гони хората, т.е. нашите животновъди, да не пашуват в тези места, което той е преценил, че това нещо той може да си го позволява, нали, че видите ли, никой не може да ме спре на мене, тъй като зад мен има височайши хора. Добре, това е драмата между вас и животновъда. Добре, след като кмета не е одобрил този референдум, какво следва от тук насетне? Сега, значи кмета направи предложение пред Общинския съвет за да няма референдум. Само, че решението на Общинския съвет отвърлиха това предложение, което кмета... И какво следва от тук насетне? От тук нататък, значи инициативният комитет се събра наново и направихме корекция на зададения въпрос, който мисля, че вече влезахме в рамките на закона. Но той не е време, кога го провежда този референдум? Малко така нещата си проточиха и всички законови срокове отидоха по дяволите, както се казва, но се надявам, че на следващата сесия нещата ще придобият съвсем друг характер и ще бъде насрочена дата за референдум. Но трябва да става 2 сесии на този общински съвет. За колкото разбрах, това ще бъде последна сесия. Сега в края на месеца. В края на месеца последна сесия и от тук нататък ще чакаме. Добре, ако не се приеме, какво правим? Няма да се проведе референдум. Просто няма да се проведе референдум, който е жалко. Да. Добре, аз съм малко ще включа по телефона и засегнатата страна господин Любен Николов. Имам неговото уверение, че ще ни дигне. Все пак да се чуе и неговата позиция. Да оставим на страна референдума, те са двете възможности, или стане или няма да стане. Какви са другите проблеми на това село? Понеже аз, доколкото разбрах, вие сте втори мандат кмет, нали така? Да. Смятате ли сега идват местни избори и се кандидирате за трети мандат? Да, решението ме е категорично, че ще се кандидирам за трети мандат. Значи с една дума имаме новина в студиото на Гласът на Петрич. Господин Кузманов се кандидира за трети мандат. Да, само че като независим. Така ли ще играете? Този път като независим? А предишните пъти как сте? Бях кандидат от СДС и кмет от СДС. Но сега ще играете като независим. Малко придобиха друг характер. Решението ми е... Давното от СДС, пък кмета на Петрич се бута в СДС. Разни хора, разни дари. Добре, сега вие като се кандидирате за трети мандат кмет на това село Старчево, хората ще кажат, добре, вие за 8 години, какво направихте, да искате сега трети мандат? Какво успяхте за тия години да направите и какво не успяхте? Не казвам дали по ваша вина или не, а какво правилно остава да направите? Ако имате, хората не гласуват пак доверие. Докато вие отговаряте на този въпрос, аз през това време ще набирам да търся господин Николов. Така че слушам ви. Сега, като всяко село в България и ние си имаме абсолютно страшно много проблеми, особено когато не е работено в времето, в годините назад. Така че сега няма да говоря за първите 4 години. Нормално е да коментираме нещата, които се случиха през втория мандат, 2007-2008. Какво не успяхте да направите? Едно от нещата, които не успях да направя, е да се подмени главният тръбопровод за захранване с питейна вода на селото. Това е нещата. Да направи тук? Това е елементарно. Не се говори за проект. Това е, значи, имало е проект. Този проект е бил реализиран, само че във времето нещата, тези тръби са амортизирани, защото са метални, корозирали и от тук нататък нещата идват, т.е. тези тръби трябва да бъдат подменени с в момента модерните полиетиленови тръби на 16 атмосфери. Тоест не минава през одобрение на общината. Значи това е единственото нещо, което трябва да се отделят средства за... Да, една нахална муха. Разходите не ще го предавам. Така или иначе, това е нещото, което е и на мен не е болка, макар че кмета на общината категорично заяви, че ще направим всичко възможно до края на мандата това нещо да се реализира, но ето остават реално още 2 месеца. 2 месеца. Защото иначе нещата, ако се закупат тръбите, има уверението на управителя на ВиК, че в разстояние на 2 седмици
тези тръби могат да бъдат подменени. Питам ви не за друго, господин Кузманов, защото в едно от първите издания на това предаване ни беха гости кметове на села, на Михнево, не помня на кои други села, които казаха, че разполагат с крайно ниски бюджети, малки бюджети. Възможно ли е с бюджетите, които вие разполагате, да направите тези инвестиции, за които говорите? Не. Тоест, вие разчитате извън тези бюджети? Да, значи това са средства от бюджета на общината, които са гласувани за ремонт, водопровод и канализация. Доколкото имам аз информация, значи за тая година има гласуване, мисля, че 360 хиляди лева от бюджета на общината. А доколкото за нас, ние реално ползваме тъй наречените един вид делегирани бюджети. Това не е делегиран бюджет, който реално трябва да се реализират по инфраструктурни такива подобрения в населените места. И тая година на мен единственото нещо, за което и в момента го изпълнявам, това е реализирането на една пристройка за поща и пенсионерски клуб. Да. Което в момента се реализира. И сме още на... Тук звъня на господин Никола, за да чуем на неговата позиция. Надявам се да се обади. Това е животновъда. А за тези 8 години какво успяхте да направите? Дайте така да обърнем нещата. Това обещание, какво успяхте да реализирате? Много неща, като основното е, че от това трасе тръбопровод са подменени 1500 метра. Да. Добър вечер, господин Николов, чуваме ли се? Аз се чувам в живота и дай говори тук. Така, включихте в ефира на Гласът на Петрич. Тук в студиото ми предварителния разговор ви казах, кмета на Старчево. Искам да чуя вашата позиция, господин Николов. Моята позиция към него ли? Въобще към кой? Каква е вашата позиция? Искат да ви изгонят от селото. Това ли се иска? Заради това, смето иска да ми изгони, не местните хора. Смето иска да ми изгони от селото. Че съм поддържал на пасищата на хората. И добре, вие няма ли къде да пасете, не ходите в Старчево? Няма къде. Аз съм си купил имот. Той си мой имот, аз искам да стана жител на това село. Добре, кмета защо иска да вашите животи да пасуват в селото? Ами това е негов проблем. Трябва него да го питат, аз му откарах документи на него. Той ги изхвърли, каза, че той е началник, той е нотариус, той е началник полиция, всичко той е команд. Иска да ми направи жител. Аз исках да стана жител като редовен жител на това селото. Ако има някакви облаги да ползвам, ако има нещо да там от мене, да дам и аз като други хора. Ама аз мога да кажа на кмета проблемо, той иска да каже, че е загрижен за хората, за поминъка на хората. Той не е загрижен за поминъка на хората. Той е загрижен за собствения си джоб. Добре, има ли изход от ситуацията? Ситуацията има. Смето може да ги реши по най-лесния начин. Оставаме не се занимава с мен и си гледа неговите работи. Това е проблема. Никакъв проблем няма. Аз нямам претенции към смето. Имате ли шанс да се помирите помежду си? Ами помирите, но ние може да помирим. Аз ти казах, нямам никакви претенции към смето. Той има претенции към мен. Ама аз искам да взема едно, като е загрижен той към мен, към местните хора, за техния поминък, за селото. Защо? За моите животни няма поминък, а за софийските 300 овце, които са на 30-40 метра от къщите на хората, има поминък. Там има една баба Мария, купи жалби и изпратила до Министерството, до ХЕИ, къде ли не. Как тези хора, тези овце не ги гонят от там? Каква е причината? Тия хора, тия овце, софийците, да живеят за тях да има поминък. Може кмето там да обясни през телевизия, през слушателите, да каже каква е разликата от моите овце и от софийските. Софийските овце злато ли серат, а моите не серат. Добре, друго имаше да питаш? Имам и друго да кажа. Да. Той вместо да се занимава с моите глупости, да търчи по мене, да ме гони от селото, абе нека да отиде този човек да оправи там това даре.
където течат изпрежението от клозетите, където минавам аз, че тия хора са просто живи зажелани там. Една минута не можеш да седиш, то така мирише, смърди. Това му е работа за кмета, а не да търчи по мене като куче за комасля. Добре, разбира. Той трябва да му дай намер, аз да си живея спокойно. Аз давам прехрана на 7 на 10 човека. И им давам в този труден момент храна, хляб да живея. Той трябва да ме гони мен. Добре, благодаря ви за това обаждане, времето ни е огромно. Много поздрави от мен да си няма работа, да нуждай семейството да спокойно и да не се занимавате. Да, благодаря ви за това обаждане. Ето чухме позицията на засегнатата страна. Няма ли, господин Кузманов, начин да се помирите и да намерите някакво компромисно решение за вас, за местните там в селото Животновъде и за него? Сега има изход, разбира се. Само, че на него този изход не му изнася. Това означава, че този човек трябва да сключи договори с собствениците на земеделски имоти в селото, кой за 10 декара, кой за 20 декара, и да дойде да каже: ето, господин кмете, аз имам сключени договори с жителите на селото, с техните селскостопански имоти, примерно за 500 декара. Добре, вие не моли ги казвате тия неща, да направите тия стъпки и да се помирите. Значи, едно време, когато е било ТКЗС или АПК, по времето на комунизма, всички знаят тук, че овците водеха ги на паша в Пирин. И тогава, значи АПК-то или ТКЗС-то плащаше на горско стопанство за това, че ще ползват тези пасища и мери в Пирин. А тук той обича да ползва всичко, но да не дава нищо. Както се казва, турско училище, нали, само събираме. Някой му се обясни какво трябва да направи, за да се намерят компромисни решения. Ето тези случайши хора негови да му кажат: ей, Любе. Кои са тия негови височайши? Има в общината човека, който се занимава с земеделието, нали, там отговаря дирекция земеделие. Да не е господин Пашов или не? Не. Значи това е общински служител, не е общински съветник. Той се занимава с това нещо, явно той с неговите протекции, там в техните взаимоотношения не мога да им се бъркам на работата, но нещата не са така, както той ги представя. Самият факт, че този казус се коментира в общински съвет, това е в смисъл, проблемите в селото трябва да си останат в селото. Аз така да се решават на местна почва. Да, не е да бъдат обект на внимание на цяла община. Добре, понеже сме към края на разговора, дайте да засегнем и това, съвсем накратко, минути остават. Какви са вашите, смешно звучи, но творчески планове? Вие сега, новината от днес е, че се кандидирате за трети мандат като независим. Кои са първите стъпки, които ще направите, ако ви изберат за трети мандат? Най-важното за това село. Нещото, което първо трябва да свършим, е именно подмяната на трасето, което е жизненно важно за селото. Да, но това пряко не зависи от вас, от общината. Не, то зависи. Когато залегне в програмата, значи с местната администрация, с общински съвет, значи могат да се отделят. Това не е кой знае каква. Така, още две неща поне да изброим накрая. Значи довършването на пенсионерския клуб и оформянето на улиците и почистване на, предполагаме, че той както го засегна, дерето. Селското дере, което наистина се нуждае от генерално почистване. Това мисля да стане чрез някакъв проект по екологичните програми. Защото там няма да отидат 2-3-5 хиляди, там са, мисля, че проекта, който трябва да стане поне за 50-60 хиляди лева, за да се почисти това дере. Вие познавате вашите жители, какви са настроенията? В смисъл? При избиране? Какви са шансовете? Значи изборите по принцип са вързан човек, но аз вярвам на хората. И ако хората ви харесват, няма духа на преждеговорившата госпожа Родева. Значи, когато отивате на рупите и излизате от големия портал, така има отстрани една мраморна плоча с една мисъл, която сега ще я цитирам по памет. Значи Господ възнагради мъките му, защото разбра, че помислите му бяха чисти. Значи всичко, което върша аз за себе си, значи го върша съвсем чистосърдечно и в полза на хората от селото си. Добре, благодаря ви, господин Кузманов, за това участие. Пожелавам ви успех в предизборната кампания, освен да обещаете тук да водите една лоялна и коректна кампания. Разбира се, това не съм си стремял за нещо друго. От това се нуждаят петричани, защото на предишните избори имаше касиране на избори, жалби, протести.
грозни сцени е имало на предишните избори. Надявам се, не говоря за вашето село, а за изборите като цяло в Петрич. Надявам се тези избори в Петрич да бъдат наистина в духа на толерантността и да се проведат едни хубави, коректни, спортменски, джентълменски избори. Това заслужават петричани. Благодаря ви за това участие. Уважаеми зрители, толкова за тази вечер. Надявам се да сме били интересни. Сега изписваме телефона за сигналите. Може да ни звъните, уважаеми зрители. Ние сме готови да отразяваме всички ваши проблеми в града и в околните села. Толкова за тази вечер. Надявам се и днес да сме били интересни. От името на дежурният екип ви желая една хубава и спокойна вечер, госпожи и господа. Сега следват новините по телевизия БАС, представени тази вечер от Тома Георгиев. Той идва да провокира. Той идва да чуе гласът на Петрич. Готови ли сте? Гласът на Петрич. Да си върнем отнетото.